Цвети. Какво мислим за него? Голем пич. Ти? Да, голям пич. Цвети 3,14. Пълно. Цвети е голям пич. Родени сме на една дата. Приличаме си по абсолютно всичко, освен че тя е момиче. Супер печена е. От плажа. Не, по принцип много печена. Как казваше класната ми? Печен като мокри вестници. Какво беше? Как да, Нещо подобно. Печено, готино, хубаво. Яко, красиво, умно. Ева изрежда. За кой говориме? За Цвети. Какво беше? Красиви очи, красива коса. Какво беше? Бели зъби. Нещо такова беше. Това и аз го имам. Аз сега да кажа нещо тя за нея. Не, глупости, много си яка, печена, готина, красива. И така, нататък. И знаеш какво, да. Чао.